Срещате ли? Ме приеха ли? Илия, снимай се. Срещате ли коса, коса? Това е хотела, който се вижда от сателита. Хороший отели, но на Пана има территория большая. Массажи в отеле тоже есть, но просто там дорого. Дороже, чем в медицин-центре. Там еще плюс 15% брата за услуги. Да, конечно, подешевле. Если потом, на завтра, после завтрака, то помощь то. Приехали. Еще раз отправляйте свои вещи, не забивайте пальца. Хорошо, все возьмите. Айде, Ясо. Ето е хубавата китанка. Браво, Михао. Живи, здрави. Браво. Ето. Благодарим. Хотел Шератон. Ето така ни посрещат. Сега ела да си вземе. Това какво е, вино ли? Сок? Ето що да е. Капка, къде отиде капка? Айде, вземи си. Здраве! Така. Браво. Здраве. От вас. Джин. Няма. Пием дурки. Супер. Какво правим сам? Влизаме. Тукал. Тукална хубава китайка. Кога? Фамилия. Здравейте. Капке, аз съм тук. Ето, хотел Шератон. Това е нашата стая в хотел Шератон на остров Хайнан, град Саня. Така,
Виждате тук как са нещата. Виждате тук как са нещата. Това е банята. Тук ще имате честа да видите. Просто още не знам къде са. Имаме тук някаква картичка. Това е нашата предверието към нашата стая. Да. Ето виждате. Така, искам да ви покажа за секунди банята, в която ще се къпеме. Да. Не искам да бъда груб, но това, както виждате, тук са прозорци, които ще отвориме след малко. Това е туалетната, душ кабината и в общи линии това е банята. Ето стопанката на тази стая през последващите 10 дена. Ето това е нашето легло, което ще спиме. Ето тук ще спиме 10 дена. Искам само да огледате за секунда стаята. Момент. Специална врата към масажистката. Така, телевизор. Ето, картини. Картини. Удоволствия. Ето. Ето това е всъщност изгледът. Хубавият изглед. Южно-Китайско море. Южно-Китайско море, казва госпожа Павлова. Да. Виждало има хамак, пални, кокосови, сподове кокосови. Южно-Китайско море. Ето тук се вижда Южно-Китайско море. А погледни на там какви хотели има. Хотели. Погледнете там, там какви хотели има. Да. Айде, това е първото впечатление. Така се вижда морето от нашата стая. Съседния хотел. Ето. Тя съм гола, не съм. Ето. Ето така. И нашата стая. Е, там ваничката, банята са оттатък. И тук е нашата спалня. Морето.